И така, твой ден продължава. Васил Терзиев е тук при мен, кандидатът за кмет на Продължаваме промяната Демократична България. Здравейте, добро господин утро. Терзиев. Как сте? В много добро настроение. Вече имаме сериозен конкурент в надпреварата. Хайде сега да чуем първия ви коментар в ефира на Нова Нюз, в ефира на твой ден за вашия опонент в тази битка от ГЕРБ, кандидат Антон Хикимян. Намирам кандидатурата за малко странна, тъй защо? Като тя е в разрез на това, което и господин Борисов, и господин Георгиев казаха последните седмици, като описваха профила на техният кандидат. Господин Георгиев, как описа? София не е учебна кола, когато е коментирал моя капацитет като кандидат, моята подготовка. В същото време те избират да заложат на човек, който буквално една седмица преди започването официално на кампанията решава да се занимава с проблемите на София и прави скок от медийния свят в политическия. Нещо друго, което също намирам за странно, тъй като за да работи добре едно демократично общество, трябва да има китайска стена между медиите и политиката. И резки скокове от едната посока в другата за мен лично са странни. Какво допускате? Опасения имате някакви? За какво говорите всъщност? Защо за вас това не е приемлив ход от медиите да скочиш в политиката? Имали сме и имаме все още такива примери, между другото, и на депутати, които са били журналисти. Сещам се в момента първосигнално за Тома Биков. Като цяло... В случая говорим за шеф на медия. Като цяло опитите на журналисти да влизат в политиката, няма да назовавам имена, не са свършили много добре и може би има причина за това нещо. Достатъчно добре аргументиран ли ви се стори позицията на господин Хикимян по повод тази тема? Този въпрос по отношение на това, че той излиза от една медия като ръководна фигура и влиза като кандидат на една от големите политически формации в държавата. Доколко не е смущаващо и какви отношения всъщност е имал той с Борисов? Този въпрос беше зададен от колеги на място пред столичната община. Той отговори с въпрос. Вие общувате ли с политици? В този смисъл, друго е да се включиш като кандидат за кмет на София и то по такъв начин, буквално в рамките на една седмица. Тоест, той самия каза, че всичко се е развило в рамките на седмица, 10 дни. И това пак ни връща към въпроса за подготовката за тази битка. Тъй като той каза, че е подготвен. Редица пъти сте занимавали с проблемите да каже, на София, е разрешавали са ги, търсили са отговори на въпроси, които са били поставени в медиите. Това достатъчно ли е според вас? Според мен не, тъй като виждам ние колко усилия сме отделили на това да изградим екип. От месеци работим. Два пъти сме обиколили всички райони на София, за да се запознаем с проблемите на гражданите, да помислим за решения. Стотици експерти, които са работили по вече добре написани и доста обстойни програми на Спаси София, на екипа на София, за да съберат най-доброто и да се намерят важните решения. Избор на районни кметове. Изграждането на екип от тези хора. Не просто да ги знаеш по име, но те да почнат да работят заедно. Добрите практики да намерят път към всеки един от тях, за да са подготвени. Тъй като ние не можем да разглеждаме само един кандидат като формулата за успех. Тебе ти трябва силен екип, с който да можеш да решиш системните проблеми на общината. Той каза, че има вече екип, има и стратегия за развитието на София. Радвам се, че за една седмица е успял толкова много да напредне. Вписва ли се обаче кандидатурата на ГЕРБ в определението на Бойко Борисов нестандартно решение? Със сигурност е нестандартно, но според мен е доста трудно да бъде откъсната от образа на ГЕРБ и от печатка, който те са оставили в управлението на града за тези 17 години. Притеснявате ли се? Не. От този сблъсък? Не. Имате ли опасения? Не. Възможно ли? Ето с политолози и социолози имахме възможността веднага след оповестяването на кандидатурата и първите думи на Антон Хикимян като кандидат за кмет да анализираме евентуалния сблъсък между вас и него от двете основни политически партии. Допускате ли, че, например, господин Хикимян може да
обере вота на БСП Възраждане на втори тур? Аз не се притеснявам от това. Нито аз, нито екипът ми. За нас от ден едно винаги централното нещо в кампанията е било как да стигнем до гражданите, как да ги спечелим с добрите ни идеи, с екипа, който представяме, да бъдем абсолютно прозрачни, да изградим тази комуникация, която толкова много липсва. Това е най-щупеното нещо, което аз забелязах покрай срещите с всичките тези хиляди хора в различни части на София. Как те не чувстват, че има с кой да си говорят. Те не участват в решаването на проблемите. Те чувстват общината като едно външно тяло. И районната администрация, и централната администрация. И процесът по оздравяване трябва да започне оттам. От ангажирането на гражданите и от решаването на системните проблеми, за да можем да решим вече всичките следствия, които виждаме и консумираме като граждани ежедневно. В началото на разговора дадохте пример от изказване на председателя на Столичния общински съвет Георги Георгиев, че ви е нарекал не вас, но така посоката е била отправена към вас за учебната кола, говоря. Учебна кола. Човек, който не разбира от проблемите на София. Аз до момента вие се аргументирате в другата посока, че познавате вече проблемите на София, имате изграден екип до момента, откакто е оповестена вашата кандидатура, имате ясна перспектива на къде, в какви посоки трябва да се работи. Хайде бъдете честен и искрен сега. С какво точно, ама конкретно ми отговорете, превъзхождате Антон Хекимян в тази битка? С значително по-голям управленски опит и с значително по-голяма подготовка за конкретната задача, с много силен екип, който е екип, а не отделни хора, които са събрани в една листа или са кандидатирани за някаква роля. Аз тези хора ги познавам. Аз с тях съм работил месеци наред. Аз съм участвал в техният избор. Заедно строим добрите примери, практиките, участваме в дискусиите. Защо това мислите, че господин Хекимян няма да се заобиколи от такива хора, с които също е работил? Той казва, че има екип, не го познаваме. Още тепърва ще разберем с какви хора ще работи, какви специалисти. Защо допускате, че на него му липсва това? Аз не допускам. Напротив, може да се справи. Но е по-вероятно, когато си отделил месеци на това, когато всичко е било прозрачно, публично, всеки е можел да дойде да говори с нас, да ни разпита какво мислим за отделен проблем, да се запознае с идеите ни, добри, лоши, пълни, непълни, но да бъде част от нашата кампания от допира с нас е по-различно от това кой какво ще каже. Всеки един от нас може да каже на оралти. Кой ще бъде вашия личен първи приоритет? Даже да не използвам думата приоритет, защото е клише по мое мнение. Първата ви задача, с която ще се захванете. Какво първо ще направите, ако бъдете избран за кандидат за кмет? Бюджет 2024 година трябва да се започне работа по него от прекрачването на Московска. Какво конкретно? Средства къде да бъдат пренасочени? Къде липсват според вас? Щом искате да го коригирате? Първото нещо, което трябва да се поправя, е целият процес, за което ние сме говорили нееднократно, и различните страни да бъдат въвлечени, районни кметове, да бъде доста по-отворено към обществеността, да разбира какво се мисли, защо се мисли, да участва в целият този процес, а не най-накрая да консумира няколко страници, които не разбира като информация. Ключовото нещо, за което... Дайте ми конкретика, обаче, моля ви, да. Ключовото нещо, за което ние ще се борим от ден едно, е децентрализация. Какво значи децентрализация? Това значи повече пари да отидат по ясни правила в районните кметове, като хората, които са най-близко до гражданите и техните проблеми. Къде липсват средства по райони? Дайте да ги назовем. Къде бихте пренасочили повече? Първото и най-важно нещо е да има формула. В момента един от големите проблеми е, че има деления на наши и ваши. Добър пример са 11 милиона планирани за детски площадки и съоръжения, от които 70% от средствата отиват в 6 района, където са кметове на ГЕРБ. Това нещо, дали си кмет на ГЕРБ или на друга политическа формация, не трябва да бъде водещо за това ти с какви ресурси разполагаш, какъв е приоритета на проектите, които ти даваш спрямо други. Това е първото нещо, по което бихме работили, да е по-честна формулата. Първо, да могат да се разпределят повече средства и после да продължим работа по
заделяне на... Да има формула, която свързва местните данъци и такси, да остават повече от тях в самите общини. Защото когато ти имаш 10 000 лева за култура, 300 000 лева за текущи ремонти, 50 000 лева за поддръжка на детските площадки на година, за район, примерно като Слатина или Изгрев, колко според вас може да се направи с този ресурс? Изпращаш капиталова програма за 23 милиона, гласуват ти 300 хиляди. За да може да направим качествен пробив в управлението на този град, трябва районните кметове да разполагат с доста повече ресурс, с доста повече контролни инструменти и с ясно разбиране от тяхна страна, че те са първата линия на защита. Те са най-важните хора в отношенията с гражданите и те трябва активно да представляват техния интерес в централната община. Кажете ми обаче, какво мислите за големите инфраструктурни проекти? Връщам се на изявлението. Това е темата от деня. Mm-hmm. Няма как. Господин Хекимян каза, че първата задача, с която ще се заеме, е първо инспекция на всички ремонти и на големите инфраструктурни проекти. Вие къде оставате тази задача? Тя си върви паралелно с другата. Просто с бюджета е най-належащо, тъй като той трябва да бъде приет януари месец. Бюджета за 2024. Къде е проблема според вас на жълтите павета, ремонта на жълтите павета и други ремонти? Проблемът е системен. Спираха, пък се... Да, шишман 5 години, отново. 6 септември правихме репортаж наскоро да видим и качеството какво е и колко как време... Как ще преустановите тези проблеми? Той проблемът е системен. И много пъти говорим, че това, което най-куца, е заниженият контрол. Но всъщност те проблемите почват доста по-рано. Те започват от липсата на анализ, после как се прави заданието за даден проект, после с задания от няколко реда или хвърчащ лист се прави без много обществено обсъждане, се прави инженеринг, т.е. комбинираш и изпълнението и проектантската дейност в едно, което работи, но не когато заданието какво е хвърчащ лист. Какво ще направите? Как ще преустановите този ще променим системен процес. Проблем? Процес. Как? Тоест, първо по-пълни задания, което значи изграждане на капацитет на самата община да бъде по-отговорна в оформяне на тези задания. После доста по-голяма яснота как се правят обществените поръчки, прозрачност покрай това. Разделяне, когато е възможно, на проектантската и изпълнителската дейност и засилен контрол. Тоест, всяка една фаза от управлението на даден проект, ние ще направим необходимото, за да се качи нивото. На финала сме на нашия разговор. Надявам се, че ще имаме възможността да се срещнем отново по време вече на същинската предизборна кампания, за да влезем в още конкретика по различните пера проблеми, така да ги нарека. И детските градини също са основен проблем. Там имате ли решение? Изкушавам се, просто ви го задавам този въпрос. Моля за едно изречение като отговор, ако е възможно. Има няколко неща, които сме обещали, че за един мандат ще им намерим решение, ще направим невъзможното, но няма да бъде тема на следващите местни избори. Едното е решаването на проблема с детските градини и с как? Яслите, с строеж на нови, ускорено. Цялата община ще бъде фокусирана върху решаването на този проблем. Проектиране, отчуждаване, финансиране. Толкова ли е лесно да се случи бързо? Защото това е основната критика. Е била винаги на последните няколко избора за София. И всъщност, ако е толкова просто, все си мисля, че за да си спестят критика, различни политици биха се амбицирали и биха свършили тази задача правилно. То не е само, за да детски, се то не е само с детските градини. Защо не се случват? Може би не е чак толкова проста работа. Лоша проектна готовност. Това е от системните проблеми. Просто се работи на парче, не се работи с дългосрочна визия. Но вие гарантирате, визия, че ако станете кмет, детски градини, то с места за всички деца в София ще има. Да, с строеж на нови детски градини, с разширение на текущи, с работа с Министерството на образованието и на здравеопазването, за да се регламентират детски центрове, родителски кооперативи да не са в сивата зона и да няма дете в този град, което да няма необходимото място да се полагат грижи за него. И последен въпрос имам към вас. Смятате ли, че цялата тази сюжетна линия, която се случи от
вашата кандидатура, от вашето оповестяване като кандидат за кмет на София, свързана с семейството ви, връзките с Държавна сигурност. Връзки с Държавна сигурност нямам и много държа това да не бъде вменявано. Ще се отразят негативно на вас. Не вменявам нищо, да. Просто се опитвам по най-краткия начин да обрисувам какво се изговори до момента. Аз вярвам, че един човек трябва да бъде съден по делата му, по компетенциите му, по идеите му. Моят път е ясен. Има много хора, които могат да потвърдят, които са работили с мен 10-15 години. Виждали са как взимам решения. Могли се да видят какъв ми е моралния компас, когато трябва да се взима трудни решения. Думите са думи, но когато трябва да се вземат тези трудни решения, се вижда един човек какъв. Има достатъчно примери аз за какво седя. Имам достатъчно интервюта, които съм давал през годините, много преди да се сетя да се занимавам с политическа дейност, за моите убеждения, за това как си представям едно по-щастливо, проспериращо общество, къде вярвам, че е ролята на човека, какво съм направил, моят принос към обществото. Така че се надявам гражданите на София да оценяват обективно по делата, по идеите и тези неща, които нямат отношение към качественото управление на този град, да не бъдат централната тема. Готов ли сте за дебат с Антон Хекимян като кандидат за кмет на ГЕРБ? Разбира се. Какво бихте му казали в този момент? Как бихте се обърнали към него? С какво послание? Нека по-добрият победи. Благодаря ви, господин Терзиев, за това интервю. Надявам се, пак казвам, да не е последното в рамките на започващата официална кампания за местните избори. Успехи на вас, успехи на всички, които ще се явят в тази надпревара. Ще бъде много интересно, наистина, за нас, журналистите, да наблюдаваме тези процеси и да видим кой ще спечели. Това ще кажат всъщност гражданите на София.